мъжът от Странджа, където си живял и пял, това си ти. Мъжът не загърбил смеха дори и изпаднал в жал. Щастливи са ти, не остарява твоя дух. Години си напредиха, не те приспаха. Напротив, превърнаха словата ти в светли чудеса и в неогасваща жарава. Така се вълнува, извинявайте. Това се чи, Николай, да се раздаваш, да твориш, готов си до край. Без книгите не можеш да живееш. С тях се храниш, движиш се и пееш. Словото ти мъдро вдъхновява, прави те юнак с мълчага. Мъдрец си ти, Николай, човек стихия, достойно живееш, оставяш недиря. Писател, сатирик, стихотворец, това си ти, будител, чудотворец.